Партньорството с Selavi ни донесе над 30% ръст в продажбите и то веднага. Създадохме уникално и професионално топ присъствие на Мезон в интернет пространството. Здравейте, казвам се Ани Стойнова и съм собственик на магазин Мезон в България. В ежедневието си имам различни роли – на предприемач, майка, финансист, спортист, кайтсърфист и най-вече естет. По тази причина услугите на Selavi са ценен мой помощник да оптимизирам времето и бизнеса си, също за да мога да правя каквото искам в свободното си време. Реших да се доверя на Selavi след препоръка и много добра обратна връзка от техен клиент, който ползва вече платформата. Заложих на опита на хората, които са пробвали продукта и отзивите бяха повече от добри. В този дигитален свят ти трябва бърз и точен компас. Най-много съм впечатлена от мобилната версия на онлайн магазина, който създадоха за нас от Selavi. Изключително адаптивна и лесна за ползване. Мога да управлявам бизнеса си в крачка, без да се налага да отлагам вече планувани задачи. Буквално целият ми бизнес е в ръцете, благодарение на Selavi. Почти веднага след откриването на магазина прехвърлихме онлайн продажбите към платформата на Selavi. Резултатите, разбира се, не закъсняха. Мога смело да кажа, че двете търговски звена се развиват чудесно и се допълват много успешно. С Selavi успяхме да подчертаем най-големите си предимства в нашата дигитална визитна картичка. Всички аксесуари и мебели са прецизно селектирани не само в нашия шоурум, но и на нашата платформа, така че негово величество клиентът да бъде максимално улеснен. Партньорството с Selavi ни донесе над 30% ръст в продажбите и то веднага. Ето! Получавам нотификация от Selavi за нова продажба. Имаме голям асортимент от артикули, над 15 000 и това изисква качествено управление. Платформата ми осигурява изключително лесно менажиране на онлайн магазина, както и на цялото стоково разнообразие. Можем да добавяме продукти неограничено. Увеличихме пазарния си дял. Създадохме уникално и професионално топ присъствие на Мезон в интернет пространството. Платформата бързо и лесно обработва поръчките, което е много важно за реалните продажби. Дава разширени отчети, осигурява лесна връзка с куриерските фирми и мигновена обратна връзка с клиента от среща. Selavi предлага готови решения и инструменти, които развиват търговията успешно. Предоставя реална възможност нашият магазин да е сред първите страници на Google. Препоръчвам Selavi на всеки един предприемач, който иска да бъде силно разпознаваем онлайн. За нашия бизнес Selavi беше изключително печеливш ход.